Май, Боровец. Снощи си събудих от някакви кошмари. От някаква остра болка в сърцето. Хващам се за гърдите. Него го нямам. Имам чувството, че продължавам да живея без сърце. Напоследък много често си мисля за смъртта. И така, както си седях с ръка на сърцето, дето го няма, изведнъж се сетих, че днес ми предстои една среща с някоя си Мая, която напоследък непрекъснато ме бомбардира с телеграми и с писма. Иска среща, момичето. Вероятно това е едно от тези малки фрини, с които често си допивам. И хайде, Майя, разкажете ми нещо за себе си. Родителите са ми разведени, служащи. Преди 1 година съм в града. Дойдох с бившия си съпруг. Изключиха ме от Пловдивската вечерна гимназия, английска гимназия, сега съм в вечерната. И после? После на къде очи ви видят? Телевизионна журналистика ще опитам да... Няма да ме приемат, сигурна съм. Защо мислите? Първо, нямам връзки, второ, не мога да търгувам с тялото си. Не разбрах? Не мога да търгувам с тялото си. Аз съм призван без да спирам напред да вървя. Не така, Бренели, казваш. Напред да вървя. Не мога така. Можеш, сама си го съчинила. Кажете ми точно кога трябва да включим магнитофона. Напред да вървя. Къде ти е шала? Къде е шала? Ти отговаряш за шала. Къде е шала? Няма я, Майя, няма я. Бяко мадър ли са? Ето я Петко. Къде си сега? В залата бях. Защо в залата мястото ти е тук? Не, аз няма да участвам. Защо няма да участваш? Няма да участвам, не ми харесва. Какво не ти харесва? Пошло е така. Добре, що ме пошло, тогава те лишавам от правото да участваш в конкурса. Чуваш ли? Лишавам те от правото да участваш в конкурса. Не може ли сама да кажа си? Не, в такъв случай не може да ме някой. Никого няма да пускаш. Кой? Бренели? Добър ден. Приятно ме. Много ми е приятно на мен. Вие по каква работа не са? Той за срещата ние говорихме, само не разбрах кафето или салона. За срещата, нали? В салона има фестивал, нали? В кафето ще стане. Да. Да. Приятно. Верко Матерлийска, аз така и не разбрах кога трябва да включим магнитофона. Аз не съм облечена. Така ли? Какво разбирате под свобода в личните взаимоотношения? Секс е нещо пак откъсвано от Ако едно момче ходи с едно момиче и спи с него, и това се разбере от обществото, така наречено, след това кой ще бъде обвинен? Мъжът, той е оправдан. Особено в град като нашия, по-малки. Казват, той е добре, той е хитър човек, я гледай, походил си. А за нея, как е могла? Каква жена, гледай. За мен жена ми може да има някакво минало, независимо какво ще бъде то. Ще ме интересува до толкова, доколкото е известно на обществото. Не е ли известно на обществото, мен няма да ме интересува. Аз имам такова минало. Женена, разведена. Има ли значение по какви причини аз съм се оженила? Може би просто е така, спала съм с този човек, забременяла съм, затова съм се оженила. А може това да ми е най-голямата любов в живота, това да ми е единственото. На кой ме питаш? Пита ли ме някой? Една вечер някои нейни приятелки, заповядайте. Идат тук при мен и възмутени, нали, да ми съобщат, че Майя подава дело за развод. Официално рече, дали общественото мнение, по-точно да го кажем, е нещо ужасно. Общественото мнение или клюкарското мнение? Общественото Те забрави. Момичета престанаха да я поздравляват. Че аз започнах да не я поздравлявам. После си викам. Защо пък няма да поздравлявам момичето? Нали, интересен сюжет, другар или? Преди малко на нашата маса говорихме за това какво е смъртта. Мога ли вас да ви попитам?
Извинявайте, че се отклонявам. Все пак, какво е смъртта? Ако знаете, че утре, че други ден, след 2 дена, например, ще умрете. Ако знаете и сте сигурен в това, как бихте изживели този ден? Насилите. Не мога да кажа. Ще се опитам да взема каквото мога повече от живота. Ако до тогава не сте помали себе си, Да се наедете по-хубаво, да се напиете и да легнете да спите. това ще бъде Само много... това ли е живота? Самаха той ще бъде доволен. Така излиза колкото мога повече да взема от живота. Така излиза. Зависи какво след пак. Ами какво друго трябва да правиш? Да седеш да пишеш стихове или да пееш или да танцуваш? Добре, Петя, какво би направила сега? Утре ще И умреш. съм избрала вече какво в моя живот. Значи най-много. И бих прекарала този ден заета сам. И с нищо. Аз бих умряла с спомени. Бих умряла при най-хубавите си спомени. Когато не мога нито да отида при любимия човек, нито бих споделила някой с мои мисли с близки хора. Просто съм затворена в една клетка. Бих умряла с спомени. Няма да кажа на родителите ми, че ми остава един ден живот. Ще отида първо с човека, който го обичам най-много. И ще се постарая да бъда изобщо това време, което ми остава, да бъда с него. Ако той не иска. Предполагам, че ще иска. Човек не може да изпита положението, в което ще попадне, ако му кажат, че в други ден трябва да умре. Това е все едно човек да си помисли колко е голяма вселената, къде и е края. Ако ми остава на мене, например, един ден да живея, ще си отмъстя по най-жесток начин на всички мои хора, които са ми пречили в живота и пак ще живея 24 часа повече от тях. Много съжалявам, другарю Илиев, но времето напредва и ние след малко трябва да бъдем на сцената. А сега, ученици, нека благодарим на другаря Илиев, че беше така любезен да се отзове на нашата покана и да го помолим да оглави журито на нашия поетичен конкурс за най-добро лично творчество. Аз, човека на новия ден, с гордост мога да кажа. Аз знам за какво съм роден. Аз съм призван, без да спирам напред да вървя. Това е Нели. Тя сама себе си стихотворението. Да устрима на мечтите, да опъвам на високите мачти антените, да издигам на новия живот скелите, врева на моторите, неспирния бяг на трансмисиите, усещам моя и на времето завързан пулс. Спри магнето. На баща ми ти хвърляш се с първична сила към всичко ново, непознато и мислиш, че откриваш нещо, че пръв ще стигнеш до безкрая, но времето тече, минава, матилката се утаява и ти с почуда забелязваш как всичко се повтаря. Имайте предвид, че това стихотворение изобщо не е предвидено в композицията. Тя на своя глава. Да се мами, че И посъмда. нещо пак откриваме, дори това да е измамата, че всичко се повтаря. Каквото е, че се повтаря. Нали, за да го знаеш, трябва сам да преоткриеш и в хората, и в любовта, и в себе си дори. И после сам да се повториш в един от бъдещите хора. Вече. Извинявайте ме, като живее сред простаци ограничени хора. Аз май тук не ви обичах много. Не ме обичат. Пука ми. Аз в този град съм като на една сцена. Живея, плача, любя се, страдам. Това, че ще обида някоя нещастна душица, не ме интересува. И сте съвсем сама. Сама.
Никакви приятелки, Никакви. а приятел. Не. Сигурно е много тежко да се живее така, сама. Защо? Аз имам приятели, те са в други градове. И ние си кореспондираме. Изпращаме си произведенията. Ще правим антология на най-младите. Какво? Освен това, имате ли си семейство? Имах. А деца? Няма. Чудесно. Така. Сега... Как мислите? Моето присъствие не смущава ли тук нещата? Вениамин. Поет непрофесионален. Хъш. Так как те пуснаха от болницата? Работи като пенкелер. Страшно съм поласкан. Каква смърт предпочитате? Аз още не съм мислил за това. Трябва да се замислиш. Време ти е. Що? Така като те гледам. Толкова стар ли изглеждам? Ти откъде си? От София. И там не мрете ли? Случва се. Но, рядко. Що вие тук как сте? Ами ние избираме между смъртта на Сократ, на Пушкин, на Франсуа Вион. Ай, болницата. Чака да видим. Или на Мопасан, като те гледам. Извинете, викате ме, аз сега ще дойда. Излизам из номера да й пусна Гершвин. Носиш ли ми тиранцата? И като се почна Гершвин, Гершвин, Гершвин. Моля те, дай му един тефтер да ми види стиховете. Много те моля. Много е важно. Ще му го дадеш ли? Добре, ма ще вземеш ли Вениамин? Гершвин, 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 Гершвин. Нали ще му го дадеш? Много е важно за мен. Нали знаеш как и викат? Козата лапка. Обещавам да ме запознае с Габриел Гарсия Маркес. Дай 2 лева да взема. Майя, сега аз да си тръгвам ли, що ли? Няма те пусна. Защо, какво ще правим? Ще разглеждаме града. В музея ще отидем, искаш ли? Какво ще правим там? Има един хубав часовник, като се нави 8 минути. Какво? Свири. Представяш ли си го в някаква трапезария? А виж тая дърбориска, знаеш ли откъде Ами са? ако той е Вениамин ни открие и тук? Но вие какво си мислите? Това е една измислена история. Знаеш ли, те оригинали са на... Така да, какво стана с Вениамин? Аз ти казах, измислена работа. Прочетах Гюстов Флобер. Флобер. Гестав Флобер. Да, възпитание на чувствата и се почувствах нещастна, че не мога да бъда в тази страна, че не съм родена във Франция и да бъда сред тези хора. Това е копията на Никола Пръстописов. Не, чай сега, ти защо ме повика тук? Мисля, че ме знае ли?
Не сте ли вие това другаро Илиев? Ти откъде го имаш това? От майка ми. А, така. Значи, ти си дъщеря на... Катя. Да, не, Катя. Катя, разбира се. Бе, що не каза? Не ме пипай по главата. Защо? Мразя. Не си моля. Стига, бе. Извинявай. Айде да вървим. Ще излезем навън и ще си говорим. Сега да разказвам, така ли? Ами, като ми е трудно да започна? На мене винаги ми е било трудно да почвам. Независимо от това, дали разказвам или пиша. Може ли аз да ви помогна? Вие сте били доброволец на фронта и майка още като дете ви е писала писмо. Да. Да, точно така. И какво беше? Заради някакво стихотворение. Точно така, аз написах едно стихотворение, с което се прославих. Стихотворението... Само че как беше? Напред, готови сме да мрем. Борбата тъй жестока и епична. Какво беше натам? Живота си без страх ще отдадем в смъртна схватка с немците в Цилищи. Точно така. Скъпи другарю боец срещу омразният враг на славянството. Сега аз се чувствам щастлива да изпратя един топъл привет тебе, когато отечеството призова да разпръснеш тъмните облаци, които зловещо се виеха над него. Ако пък сте самотен, аз ще ви подаря обичта си на брат, на войник и на приятелка. Да бих могла да дойда при теб, да споделя заедно с тебе невзгодите на войната. Или ти би могъл да дойдеш насам, към родните предели и близки. Мили батко от фронта, твоето стихотворение много ми хареса. Учителката ми го даде да го науча наизуст по случай празника на Червената армия. Аз го обещах да го науча без да сбъркам и изпълних обещанието си. Мили батко от фронта, сега аз с нетърпение очаквам кога ти ще изпълниш твоето обещание, а именно така, живота си без страх да дадеш в смъртна схватка с немците цинични. Мили батко, пожелавам ти от все сърце да загинеш на бойното поле и аз да се гордея с тебе. Това, между другото, беше майка ти. Аз си писах приблизително така: мила малка Катя, не успях да изпълня поръчението ти да загина в бой с враговете, защото нямам благоприятен случай. Пожелавам ти да се учиш добре и да напишеш стихотворение като моето. Мили боецо, не му вързай косур на детето. То малко още, бодалешко. Днес работа ги е написал без наше знание. То си получи заслуженото. Мили батко, ако там има една гумена топка, донеси на мен и една шарена. Мили батко от фронта, пише ви малката Катя, която през тези години, през които не сме си кореспондирали, порасна вече голяма. Аз отдавна исках да ви пиша, но нямах адреса ви, но преди една седмица в вестник Литературен фронт, в рубриката Млада смяна, видях поместена вашата снимка на млад и обещаващ автор. Аз сега завършвам гимназия, искам да стана учителка. Бих желала да уча децата в духа на новото време. Бих искала да ме посъветвате на кои автори от нашата и съветска литература да наблегна. Бих била щастлива, ако науча нещо за вас. Къде живеете, как сте, имате ли семейство, щастлив ли сте и
Стой! Кой там? Кой сте ви? Аз съм Катя. Коя Катя? Вие май не сте баткото от фронта, извинявайте. Катя. Здравейте. А това е моята приятелка Ангелинка, запознайте се. Дардарова. Много ми беше приятно да се запозная с вас. И на мене. Катя, видяхме се най-после. Да. Си сега един момент. Как ме намерихте? Ами нали ми бяхте изпратили бележка, отидохме в хотел, оттам ви нямаше, оттам в Околийския, после в Градския, оттам те се не... Мето и ето ви тук. Аз съм готов. Отивате ли си? Виж какво, Катя. Няма ли да е удобно да пренощуваме на нощ у вас? Ма разбира се. Татко много ще се зарадва. Ало! Кой? Кой? Здравейте! Колко? 5! Ясно. Какво? Дописка, ясно. Дописка. Разбрах. Какво? Ама... Моля ви се. Да. Ясно. Да. Катето. Тая е корека. Катето. На татко активистката. На млади години. Сега малко се поотпуснахме, ще се поправим. Това ми е целият капитал. Това. Аз сега, нали, съм един вид частен капиталист. Ковките на бълдъста. Псте. Тя бълдъста живее от среща. Добра жена, ама... Параси се там нещо.
внимателно да не се изцапите. Много са прашни. Нищо. Не те от години тук, аз не ги нося вече. Нищо е. Тази баба, която ти я показвах на снимката, е учила в Цариград и е завършила и знае френски. После в Пловдив е работила като учителка и там са се запознали с дядо ми и после са се оженили и е била много щастлива. А пък другата ми баба, на татко майката, виж, мама как грозно пише. Тя отишла в Одеса и там се запознала с един руснак и са се оженили и е била много щастлива. Извинявайте много. Тя не ви ли каза, че решихме да спите горе? Тук няма място. Аз тогава бях много зает. Смятах, че тия неща са второстепенни. Принощувах у вас. Обещахме си да се пишем. А защо 2 месеца точно след твоето заминаване оженват на сила мама? И точно 7 месеца след това се раждам аз. Ей, то е много ясно какво е. Аз съм Зодия Везни. Ако съм нормално бебе, трябва да съм Зодия Везни. И аз имам много общи неща с Зодия Везни. Обаче, ако съм седмаче, аз трябва да съм Зодия Скорпион, разбираш ли? Аз нямам нищо общо с тая Зодия, ма нищичко общо нямам с Скорпион. И после, защо майка не обичаше Архимандритов? Защо той не ме обичаше мене? И аз не съм го чувствала никога като баща. И аз нямам, Тосинко нямам ген от него. Тосинко, въобще нямаме нищо общо с него. Разбираш ли? Нищичко. И после майка ти е писала писма. Хубави писма. Любовни. И съм много хубави писма. Тони, айде пусни плейбека! Аз приличам на тебе. Виж колко приличам на тебе сега. Погледни в носа. И скулите. Видя ли? Приличам, нали? Само дето ти си хубав. Майя, ти защо не си кажеш направо какво искаш? Да те вкарам телевизионна журналистика, това ли искаш?
Направо си го кажи, защо се опаш? Тони! Добре, По-високо! може да се опитам да направя нещо. Още малко, Ники! Ало! Извинете! Може и да се махнете, защото пречи. Кой на кого пречи? Ние на вас или вие на нас? Какво искам от тебе? Нищо не искам. Нищо! Не си ти човека, дето ще ми предаде лентата, ясно ли ти? Не си ти човека, дето ще ми предаде лентата. За да го направи това човек, революционен стомах трябва да има. Трябва да е по-напатен, ясно ли ти? А ти какво? Джобовете ти пълни, сърцето ти празно. Джобовете са ти пълни, сърцето ти е празно, разбираш ли? Художествена измислица. В резултат на тази художествена измислица дядо ми едва не умрял. Ти знаеш ли го това? А пък на втората ми баба, на нейната, така, на нейния съпруг сестра й, на неговата сестра мъжа й, нали разбра? Мъжа й... Да, чакай, точно така. Неговата съпруга... Неговата съпруга е женена. Да. Да. Е женена за първия министър на просветата Греков. А Леля Минасия, тя е библиотекарка и е много обична. Има много хубави книги. Добре. Лелю, дай да вечеряме заедно. Дай само, че хубав филм гледахме. Сега ще го разкажа. Имаше една много хубава среща между двамата. Тя му казва, че го обича. И го целува. И така. Защо горе ли ще спа? Имаше един много симпатичен актьор и тя също много симпатична. Добре. Летено? Нашето чудо на техниката може ли да запише тая мелодия? Да, може. Хайде. Къде да го включа? В контакт. Къде? Няма да стане там далече от... Друг няма.
Ей, тая ми е любимата артистка. Грета Гарбо. Ей, този тук е любимия ми артист. Не намираш ли, че приличаш малко на него? Приличаш. А това е любимата ми мелодия. Хайде я запишем. Слушате BBC Лондон. Ето накрая резюме на новините. Нищо. Аз не се интересувам от политика. Ето. Какви са тия икони? Какви са тия икони? Какви набети? Ти да не вярваш в Бога, ма? Аз не. В кого вярваш тогава? В нищо. Как нищо? Така в нищо. А той кръст какъв е? Какво е това? В кого вярваш ти? Смъртта вярвам. Как смъртта? Така, смъртта. Каква смърт? Като си мисля за смъртта, знам, че съм гостенка на този свят и бързам да живея. Това са отпадъчни възгледи. Аз съм паднала жена. Ама ако знаеш как съм гладен. Много те моля. Иди си оттатък. Що? Бати може да дойде. Но... Вие се успахте, нищо. Добре, аз знаете ли в кое село трябва да отидете? В кое село трябва да отидете? Не. Нищо, аз знам тук едно село от Чуша.
На 1 час път. Искате ли да отидем? Добре, пригответе се, тръгваме. Ай сега спокойно. Гледайте към мене. Така. Готово. Ай сега, внимавайте, ще ви запиша гласовете. Ако стигне до година. Една година. Кой умре най-важно? Комураце долаки. Кога се вчерочи лойки стане и... А се снимаме убо. Ката до колене и мене в левата страна сърцето и жени се. Фада, ела нещо те викат тук, бе, да видим защо те викат. Я оди тук. Кой е този Санди? Що го викаш, бе, баба си? Да влезе тук, да го видим, бе. Да го видим, бе. Нек дойде. Иска славите, не иска да влезе в тезето. Не иска да влезе в тезето. Да го проедитираме, да може да го вкараме него. И него да го запишем. Да вкараме него в столата. Добре. Ела бе, това го викаме. Ето го явиш на вратница. Седни сега. Влез бе, Сандо. Ела тук, ела тук. Ела тук. Нема лошо, нищо. Ела при нас, ще ти кажем две думи. Ела тук. Приятели хора сме, комшии сме. Цъфнат на лъмите. Ела, Сандо, ела, не бой се. Не. Ела, слушай бе, аз съм по-стар човек от тебе. Ела тук, върви с народа върви. Сами човек къде не върви. Да седи камък се двар награди моето момче. Ела тук, слушай. Бе, Станко, не му се молете, нали му вземаме хубави му, дай му там камънаците, па някакво... Нищо няма да му да пишем и тебе. Пушка ми плаща. Ако се наложи и тояга ще едеш. Да. Ами тук и друга. Аз трябва да взема моята пушка и да дойда с нея. Ай, с пушка ми плаща отгоре. Нема пушка, нема такова. Ако се наложи и тояга ще едеш. Да. Ами тук и друга. Аз трябва да взема моята пушка и да дойда с нея. Защо? Чули се сега. И не обидай пътището на децата си. Дай след да вкараме детето ти в гимназия. Дайте ми думите назад. Думите ще ти върнем, ела да подпише декларацията. Като ми върнете думите, тогава ще подпиша декларация. Ето ти думите. Хайде сега. Подписи декларацията. Да не говориш. Много малко и се карате пей тук. Санде, видя ли, че не боли? Подпиши тук и това. Сандо, най-после ти принася нещи ли? Казва, Сандо! Живи и здрави! Виж какво ще теме! Развесели се, моето момче! Не, само кураж! Кураж на мъже! Ще работим заедно! Не смеяте, Санде! Търси сам в селото останало! Дай аз малко да поносим. Ти живе ли, Роман? Не, ще дадеш, понеже много хубава работа извърши това. Ми как не? Ние сме толкова доволни, че... Ама и катето, Била сте си. трапите. Да, много хубаво. И отидем кап ливаде, на конче трябва да бере, на конче трябва да бере. И там си мамку завари, легнала му ме застала, легнала му ме застала. И постоя мамку погледа, жа му бе да я събуди, грех го бе да я целуне. И палех на гръбом до нея, палех на гръбом позаспа, палех на гръбом позаспа. И кога се мамко събуди, нема го ли бе станало, станало ли без дегало. И на камъка писало, ли бе убаво, като си толкова хубаво. И като си толкова хубаво, защо си толкова
толкова глупава? Защо си толкова глупава? И като не знаеш дали виждаш, що се барем захваща, що се барем захваща. Насам се вика, насам го вече. Тук живее Иван опозицията. Иван опозицията, да. Чакай, Иван, какво тук не. става? Няма го, Иван! Чакай, няма Знам, го, че е Иван, вкъщи. ще ти кажа, чакай! Няма го, Иван! Няма го, а? Катя, ти стой тука! Няма го, Иван! Малинко, не мойте работите така. Не се Ванчо яви да се не крие, че по-лошо става. Стига, ма! От такава жена, където си оставила къщата, не взимам ако. Ме като извикат милицията, знаеш ли какъв турмоз? По-лошо. Казах ти да се махнеш. Няма да се мана, Няма докато да те гледам. Ами, като ме не гледаш, ама после? Да не си ми нещо роднината. Ами на теб не само, ама на Ванчо съм роднина. Да ми е жал. Иване, излизай, знам, че си вътре. Знам, че си вътре, излизай. Добре. Махай се! Излизай, Иване! Излизай! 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 Дошли! Иване! Момче, предавам се. Не съм виновен, значи. Предавам се. Не ми пали имота. Ще влезна в ТКС-то.
Айде бе, младежи, къде ходите? Добър ден. Лелю, извинявай защита. Ще се спре това. После ще ти разкажа. Уморена съм. Да виждам. Как е зависича? Защо ме гледаш така? Как те гледам? Искаш ли ти разкажа какво се случи? Не искам. Не, аз мога да ти разкажа. Моля те се, не искам. Знаеш какво се случи? Моля те, остави ме да се прибера. Става, бе, младеж. Цяла нощ няма, изкарах ми се пил. Лежи. Викам на жената, абе, щом ги няма, има нещо. И тя вика, абе, има, щом ги няма. Хайде. Вземете на моторите. Край на формалностите и точка. Не, защото Катето... Тя завършва сега училището. Бате, те ли е срам да се пазариш с човек? Абе, да срам е. Тогава защо се пазариш? Нямам ли право да попитам, бе, Джано? Целият град питам. А аз като баща нямам ли право? Съжалявам. Нали разбираш, че не бива да останеш тук повече? Добре, тръгвам с теб! Чакай! Знаеш, аз съм много виновна пред теб. Трябва да ти се извиня, моля. Добре, не моля ти се. Трябва да ти се извиня. За това са писмата. Добре, чуваш ли? Моля ти се, искам да ме чуеш. Добре, чуваш ли? Леля ме накара. Всичко. В началото Леля ме накара. Успокой се. Аз после сама съм ти ги писала. Сама ти ги писах. Всичките ти писма аз съм ги написала.
знаеш ли? Нищо не са ми казали, Леля нищо не ми е казала. Добре, не моля ти се. Кажи, че не ми се сърдиш. Кажи, че не ми се сърдиш. Добре, не моля ти се, кажи. Моля ти се. Моля ти се. Добре, моля ти се. Заповядай. Моля ти се. Стига са, моля ти се. Баща ми. Gershwin. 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 Телевизионна журналистка. Ставам ли за телевизионна журналистка? Ставам за... Ама и за това не става. Фестивали. Фестивали. Мадърлийски. Фестивали. Мадърлийски. Фестивали. Мадърлийски.
Благодаря ти. Извинявай за всичко. Това е, защото напоследък изпадам в крайност. Не искам да ям. Просто след развода нито имам време, нито желание да ям. Тълпявам си, че като не ям ми се изостря въображението. Аз не се ожених толкова, защото трябваше да се оженя. А защото трябваше да докажа на майка му, че ако искам мога да си го оставя, ако искам да се оженя за него, ако искам... То си моя работа. Така ми главата си, като може детска да се вижда. И на другия ден класната идва при мен и казва: днеска ще ти разглеждаме комсомолското положение. И аз казвам: добре. Аз имах една единствена приятелка, Веселина. И тя трябваше да говори срещу мене. Другарката й каза: стани и говори. И тя стана и говори срещу мене, моята приятелка. Нормално, малки деца сме 9-ти клас. Естествено да изпитва страх към учителка. И после момчетата, те не годуваха. Казваха: тогава ще ни занимавате с глупости, айде стига глупости. Да, играеше с някакъв матч, закъсняваха за първото полувреме. Тя ми написа характеристика и после чета в нея: невъздържана, непостоянна, не се подчинява нищо друго освен на себе си, с една дума невменяема. А пък след развода съвсем нашумях. А човек иска само да го обичат. Нали? Мая? Ами сега... Как ще се измъкнем от тая кал? Супер. Как си, дядо? Как си? Бай стамене! Седя си с ракинката и си пълвам по-малко. Ама, по-малко не се напивам. Седя и си пия, седя и си пия по-малко. Ама ракиката? Това е моята мансарда, заповядайте, другари ви. Какво? Това е твоя картина ли? Да. Изслуваха под въздействието на джаза. Така съм я нарекла Гершвин. Малко цветно ми стои. Като декорация дразним. Не го гледай, това не е изкуство. Това е една от моите прищевки. А това? Това са грешки на растеж. Май пак заваля. Мая. Аз трябва да ти разкажа нещо. Сега ти нали разбираш, че аз с майка ти нищо не съм имал? Работата с този магнитофон беше такава, че
Друг път не се измъчвам. Няма от какво. Времето беше тогава такова сложно. И освен това аз бях искрен. Тогава всичко е наред. Чакай, аз и сега. Страх те, а? Well, I'm gonna get a job cause I need those breads, but somehow I know it's gonna affect my head. Gonna buy the dress and a fancy car, so I better go out looking for my lucky star. Добрине? Аз слизам долу за цигари. Ти си приготви стихотворенията и ме чакай. Случи се нещо необикновено. Аз май се влюбих. Айде сега иди съобщи по Радио София. Така. Дай сега на председател на журито. По шестобалната. Съгласен. Добре. Комисията реши. Това 3,5. Това пълна шестица. Оценките са категорични и не подлежат на обжалване. Най-доброто се чете публично. С Богом лято. Една жестока ножица с крясък отхапа злобно моите коси. Разпръсна ги по пода като пясък, гърба ми вече нищо не краси. Червената ми рокля в гардероба посърнала, измачкана лежи, проскръцва за качалката с злоба, Добре, че знам. сината престилка... Аз винаги съм мечтала за един писател, който да ми подаде лентата. На мене да ми я подаде този писател и той да бъде ценен от хората, не от критиката. Като във Франция. Шатобран е предал лентата на Юго, Юго е предал лентата на Флобер, Флобер е предал лентата на Зола и така нататък. Съгласен, при условие, че направим една трампа. Аз те предавам лентата, ти на мен магнитофон.
Другари, Василисан, защо не пуснете момчетата да влязат? За дискотеката, те не са за фестивала. Журито присъжда първа награда на Майя Архимандритова. Честито! От името на журито. Може ли да кажа едно свое стихотворение? Петя, седни, моите момиче, после ще ти обясня. Имам ли право да кажа едно свое стихотворение? Сутринта не ме допуснаха. Петя, седни си да го слава. Един момент. Добре де, но конкурсът свърши, наградите са раздадени. Не ми е за наградата. Тогава какво искаш? Искам да кажа едно свое стихотворение. А ако ние не искаме? Добре, който в залата не е съгласен да си каже стихотворението, моля да гласува. А който е съгласен да си каже стихотворението, моля да гласува. Другарко Мадърлийска, може ли наистина? Не, всъщност това си е вече ваша работа. Заповядайте. Една жестока ножица с крясък отхапа злобно моите коси. Разпръсна ги по пода като пясък, гърба ми вече нищо не краси. Червената ми рокля в гардероба посърнала, измачкана лежи. Разкръсва за качалката с злоба, че черната престилка й тежи. Смирено лунапаркът си отива, отнася светлини и светъл смях. И морската градина става сива, по-сива и от вятърния прах. Чакайте малко! Чакайте малко! Чакайте де! Ясяне, тук е секундна работа, е свършило! Алде да се смей! Не, срам! Ученици, аз не разбирам от педагогика, не разбирам от възпитателни мерки. Аз може да бъркам, може сега да нарушавам някои ваши правила, но ученици, това момиченце тук до мене прочете истински стихове. Истински. Защото то пише искрено. Защото то пише открито. Защото то пише за това, което иде отвътре. Не по задължение. Не за да отбия номер. Аз слушах вашите стихове. Слушах разните там есета. Гледах цялата тази програма. Дори взех участие в целия този маскарад. Да, маскарад. Именно маскарад. Поезията не е средство за участие в мероприятия. Не е за отбиване на номер. От 26 човека тук, 25 не бяха искрени. Те 25 пъти лъгаха. Било с стихове, било с проза, било с хуморески, било с дявол, знае какво. Вие всички слушахте, ръкопляскахте на глупости. Защо? Как да ви разбера? По време на снимки това момиче, Петя, която участваше в масовите сцени, ни се обиди. Защо, Петя? Защото смятам, че някои от тези неща, които правиха с нас там, не бяха правилни. Например, правилно ли беше героят да ни крещи в края на краищата? Ние сме отишли там под строй по задължение. Той ни каза, че лъжем. Не беше правилно. Той е отишъл там по желание, ние по задължение. Защо трябва да ни крещи?
завърши медицина. И той, и неговата съпруга, отношението и към мен винаги беше другарко. Защо другарко викам? Че нали те вече не са мои ученици. Веднъж така пак попаднахме в компания, а това е от латекса. Просто не разрешава да диша и тук е като истинска баня. И попаднахме пак в една компания, а той нали е гинеколог и нали знаете, те са малко невъздържани в езика си. И изведнъж без да се съобразява, че аз съм там, започна изведнъж да ги говори такива едни, а това мене страшно ме обиди. И нали уж така или иначе говорише нещо съвършено друго. Мога ли да ви поканя на там? Започна да говори пред... Да. Да не мислиш, че се чувствам виновна. Няма такова нещо. Мисля, че определена вина за това имаш и ти. Исках да знам истината за моите стихотворения. Ти нямаше да бъдеш искрен, ако ти бях дала само моите стихове. Така ли? Кога заминаваш? Адрес и телефона ще оставиш ли? Мога ли да публикувам днешния разговор? Какъв разговор? В сладкарницата. Трябват ми публикации за журналистика. Казах ти, не мога да търгувам с тялото си. Прегледай материалите, ако ти харесат, изпрати ги от моя име. Адски ми е важно. Аз трябва да влеза. О, хъш! Да ти върна 5 лева сутринта. Видя ли какво е нищожество? Видя ли го какво е нищожество на дребно? Ако той е нищожество на древно, ти си нищожество на едро, защото си 3 пъти по-голямо нищожество. А ти си по-голямо нищожество и от мен, ти си най-голямото нищожество, бе! Излезете от тук! Значи аз съм най-голямото нищожество! Значи ти ми признаеш, че аз съм най-голямото нищожество! Какво пиеш ти, бе? Значи аз съм най-голямото нищожество! Нещо значимо, нещо велико! Аз съм най-голямото Ти си велико, е! Ти ли си велико, е? Аз съм най-голямото нищожество! Мая, ужасно много бързам.
Исус.